Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща от горещ Сингапур. Много въпроси има свързани с бъдещето на Мик Шумахер. Ивайло Костов, мисля, че има още няколко въпроса по тази тема. Какво наистина ще се случи с Мик Шумахер, особено след като той прекрати връзката си с Академията на Ферари? Според мен е много трудно да се прогнозира един негов ангажимент към Ферари изобщо в бъдеще. Било в близко или в по-далечно бъдеще, и затова това прекратяване изобщо не е изненада. За него, при положение, че Юки Цунода запази мястото си в Алфа Таури, че Гуаню Жу остава в Алфа Ромео, мисля, че те много трудно, целият менеджмент на Мик Шумахер ще намери някаква по-подходяща позиция за него от запазване на място в Хас. Проблема е, че категорично в Хас Гюнтер Штайнер не е особено доволен от Мик. И не само заради инцидентите, а по-скоро те очакват от него по-добра скорост. Кевин Магнусен е много стабилен пилот, много добър пилот, вече много опитен пилот. И всички са наясно, че Кевин с автомобила в началото на годината, стабилна конструкция, не особено оригинална, но в крайна сметка доста силно, Кевин успяваше да спечели доста точки, докато Мик остана назад. Окей, в един етап от сезона нещата започнаха най-после да се получават за него, но след година и половина участие във Формула 1, за да демонстрираш талант и да искаш да останеш, ти трябва да покажеш поне потенциал. И то потенциал като скорост. При Мик Шумахер не виждаме подобно нещо. В квалификации, в които нещата се развиват сравнително добре, той е по-бърз, но още е далеч. Той трябва да е много по-бърз от Кевин Магнусен. Защото Кевин е с голям опит, бърз пилот, добър пилот, но няма онази скорост, която е необходима, за да бъде топ пилот. И затова в крайна сметка, само след началото на кариерата му в Макларан, той трябваше да слезе в едно друго ниво. И разочарованието от Мик е най-вече по посока на неговото представяне в една обиколка, в скоростен тур. Всичко друго е окей. Мисля си, че трудно наистина ще запази мястото си, но нека да видим. Поне в момента, в който записваме това видео, още няма потвърждение евентуално за раздяла на Хаас с него. Мисля, че Ферари ще натиснат, за да го запазят. Жан Тот, естествено, Никола Тот, Рос Браун, да го запазят поне още един сезон в формулата до година. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.